Ох, да. Така е. Уф, тежичко звучи. Тежичко, да. Да, ама как да го изразим топ? Няма без да сме агресивни или... И да си поп-звезда, вдъхновението е един малък процент от цялата работа. Здравейте и добре дошли в подкаст Креативен живот. Аз съм Христо, а това е подкастът на хората, които действат. Този епизод е подкрепен от MarketStar България. MarketStar е компания световен лидер в сферата с продажби за технологични компании. През 2022 те придобиха българската Outbound и от тогава разширяват офиса си тук в София. Технологичният сектор има нужда не само от технологични хора, не само от девелопери, а и от бизнес хора. Ако ти искаш да привличаш бизнес, а не просто да попълваш екселски таблици, ако искаш да работиш в готин колектив тук в България, но със световно известни клиенти, то тази възможност е точно за теб, човече. Кандидатствай в отворените позиции на MarketStar в LinkedIn, виж линка в описанието на този подкаст и не забравяй да споменеш, че си научил за позицията от подкаст Креативен живот. MarketStar са страхотни и подкрепят този подкаст и аз много им благодаря. Този епизод е подкрепен също така и от Mad Stories. Mad Stories е моята компания, моят бизнес, който развивам от няколко години и благодарение на който този подкаст всъщност видя бял свят, защото благодарение на него успях да си позволя да го направя. В Mad Stories се занимаваме с видеопродукция и social media маркетинг. Правим всякакъв вид съдържание за социалните мрежи, TikTok, Instagram, YouTube, кратки документални информационни филми, музикални видеа с над 100 000 гледания в YouTube и така нататък. Също така разпространяваме това съдържание и пускаме реклами в Европа и в Америка вече. Дори за някои от нашите клиенти имаме дългогодишни клиенти от повече от 4 години и над 30 клиента в България за последните 5 години. Така че www.madstories.eu. Ако искате да подкрепите мен и бизнеса ми, споделете това с хора, които имат нужда от подобен тип услуги. Благодаря ви, оставям ви да слушате. В днешният епизод ви срещам с Ивета Рангелова, PhD, арт-терапевт и психолог. Завършила е Софийски университет и след това, разбира се, има други множество сертификати и специализации. С Ивета говорихме за арт-терапия, какво е, защо е, обърнахме внимание на емоциите и изразяването им, обърнахме се към нашето тяло и какво ни казва то, как да го слушаме малко по-добре, това така известно клише, но през призмата на психологията. Говорихме за комуникация, отношения и, разбира се, Ивета даде много добри примери, реални. Говорихме за връзки, за връзки с партньори, за връзки с клиенти и така нататък. Получи се много хубав епизод с много хубави споделения. Зададах страхотни тъпи въпроси на Ивета, на които тя ми отговори по страхотно готин начин. Оставам ви да слушате, надявам се да ви е приятно. Не забравяйте да подкрепите този подкаст, като споделите с някой ваш познат, който се интересува от темата. Напишете коментар в YouTube, напишете ревю в Spotify и в Apple Podcast, за да може, ако мислите, че нещата, които правим тук са смислени, да стигат до други смислени хора. Благодаря ви, приятно слушане. Ивета, здравей официално. Здравей, Христо. И добре дошла, благодаря ти, че е при поканата ми. И аз ти благодаря за поканата и изобщо за старта на контакта ни. Да, всъщност ние отдавна имаме този контакт. Mm-hmm. Може да поговорим и за това после, за проучването и хората и така нататък. Обаче нека да започнем с това, за да дадем някаква основа на разговора. Първо, твоята експертиза и това, с което занимаваш. Аз съм те представил вече, разбира се, но разкажи ми повече за какво представлява арт-терапията. Винаги ми е било много любопитно и сега ти си перфектният човек, който да разкаже. Арт-терапията навлиза все повече и в България, за щастие. Като начин за рестарт, начин за това да открием себе си. Арт-терапията генерално е един инструмент, който психологията се нарича проективен. Тоест, какво казва това? Изкарва от нас, нали, проекция, екран, представи си един екран, както е платното, един киноекран, в който се прожектира филм или да, в който има сцена. Арт-терапията ни позволява да проектираме този наш вътрешен свят, който всъщност ние много често потискаме, изолираме, запушваме като глас, да не го чуем, да не усетим сега какви емоции бушуват в нас. И арт-терапията е един начин всъщност да извадим нещо, което така или иначе ври и кипи в нас. Да.
но не му даваме пространство. Тоест, когато имам, да речем, арт-терапевтична сесия, можем да работим в много направления с клиента. От решаване на конфликт, така чисто коригиращ тип терапия, т.е. ако той има някакъв дефицит поведенчески или емоционално, до това човека да тренира изцяло нови умения и нови взаимодействия със света. Защото ако се замислим, както работим с платното и въобще както го възприемаме платното, много често така възприемаме и живота и ситуацията. Да. Например, има хора, които много обичат, давайки им листа, да ме попитат какво точно да нарисувам. Или моливите ли да използваме ли фломастрите? И това веднага е една лампичка, този човек как оперира и в живота си. Да. Тоест как търси ресурса, какво очаква от ситуацията, винаги да има правила, структура, малко да го лиши това от свободата му. Да. И така, това е един прекрасен начин човека да, от една страна, да се, как да кажа, рестартира от емоциите, които са в него, в тежест, в повече, малко са такива сурови, неназовани. Да. От друга страна, да си кажа, бе, добре, аз никога не съм рисувал, никога не съм снимал, не съм играл актьорска игра, но всъщност в една сесия мога да му дам задача и заедно да влезем в един експеримент на контакт, импровизация или работа с тялото, със свободни движения. И какво става, ако си чуем тялото? Ми блокираме. Повечето пъти хората се сковават, да. Okay. И всъщност това ни дава много, много ценна обратна връзка. Какво става с нас? Да, от къде идва този блокаж? Заради неразбирането на емоциите, които са в нас. Това ли? Правилно ли разбирам? До голяма степен, да. И също така оттам, че ако някога много-много дълги хилядолетия емоциите са били навигатора за нашето поведение. Тоест идва емоция и естественото на човека преди нашата епоха е, ами той изразява тази емоция. Тоест той е проводника на емоцията, защото те са много дълбоко закодирани в нас като инстинкти. Идва гнева. Да. Значи аз имам да си отстоя границата. Значи този гняв, ако го потисна, това... цялата машина започва да работи в друг режим. Mm-hmm. Трупа се в един момент, затова има ескалация или така грубо, нездраво изразяване на тази емоция. Но това, което се случва е, че във времето този свръхмислещ човек, който тепърва се развива и издига в култ, стопира емоцията и започва да дава приоритет на главата си, на премислянето, на рационалното и на външното. Защото в момента най-големия проблем на хората, според мен, е, че всички ние се водим от това, което е отвън. Аз трябва да успея, като терапевт, например. Mm-hmm. Ако съм терапевт, трябва да съм много добър терапевт. Ако съм добър терапевт, трябва да се позиционирам дигитално в пространството. Примерно. Да. Или трябва, ако имам връзка, тя да бъде еди каква си, да ходим на еди какви си места и постоянно се гонят едни такива външни очаквания. Да, обаче моята нужда не е такава. Mm-hmm. Например, не мога да правя видеа сама, не мога да се позиционирам сама дигитално и в крайна сметка, когато ги пусна тези очаквания и кажа това не е моето на този етап, ми олеква. Mm-hmm. Защото има една емоция друга в мен, която има да ме води. И се свързвам с собствената нужда, а не с тази отвън какво очакват хората за добрия терапевт или за добрия или за успешния човек, нали? Да, а то дори може да не са очаквания на хората, а нашите лични мисли за това какви са очакванията. Точно така, нашата представа, която сме приели за истина. Да. Това са интроектите, да речем в нашето... Интроекти. Интроекти, да. Това са тези най-базови вярвания. Представи си един Excel. Окей. Okay. Всеки от нас има един Excel, база данни. Ужасно. Ужасно. И през този Excel ние се включваме във всяко едно нещо в живота си. Взаимоотношения, цели, реализация, всичко, което си представиш. Да. А тези интроекти се формират от семейната среда, защото там откриваме за първи път света и го виждаме уж такъв какъвто е, но всъщност е такъв какъвто го преживяваме. Mm-hmm. И започваме да вярваме, че това е цялата истина, че няма друго. Татко работи до 9 часа всеки ден. Ето, вярването е, например, че за да успея, трябва да полагам изключително много труд, че понякога живота е труден, че понякога не е важно да
говориш за емоциите си, важно е да се справиш с поредната задача вкъщи, от този тип неща. И когато в нас се вкарат едни такива вярвания и за нашата стойност, е малко ощетяващо, защото много от нас не ги проверяват в зрелостта. Ох, да. Така е. Уф, тежичко звучи. Тежичко, да. Не, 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 аз съм... Така, за да не се превръща подкаста в терапия, което не е лошо, нали, то е много хубаво да си го ползвам и за това. И както си говорихме, че с поделянето стават нещата. Първо, крачка назад, защото ползвахме от арт-терапията. И ти, нали, каза за какво може да използваме и как се случват нещата, но чисто технически и реално, като структура, това е един процес, в който специално в твоя случай разбирам, че хората използват различни способи да изразят креативността си. Най-вече рисуват с различни инструменти, така ли? Да. Това е една част от нещата. Да. Да развият креативността абсолютно и да се запознаят със себе си. Да се срещнат със себе си. Чрез това, този инструмент. Да. Тоест, според теб или школата, която изследваш, или арт-терапията, можем да използваме креативността си за не само за себе изразяване, а и за себе опознаване. Правилно ли разбирам? По-скоро използваме себепознанието за креативност. И ще ти кажа защо. Така. Много ти е хубава темата. Креативен живот. Правихме преди време поредица от едни събития, как да управляваме вдъхновението. Окей, това е интересно. Или, това е много интересно. Да, вдъхновението се оказа, че е процес, който подлежи на регулация. И всъщност с какво е свързана креативността и с какво е свързано вдъхновението? С автентичността. Така. И ето го. Когато аз се освободя от тези бариери, стопери вътрешни, дали са интроекти, дали са очаквания, дали е каквото и да било, и малко засиля умението си, абе да си отговарям на моята нужда, въпреки това, че тебе може да не те кефи, но на мен сега така ми се говори за терапия, че аз искам да си говоря за терапия и в това може да излезе възможност да има креативност. Защото аз ще си позволя да съм по-автентична. Разбираш ли? Да. И когато сме по-автентични и сме по-свързани със себе си, тогава сме и по-креативни. Защото имаме свободата, това ми кликна, това ми кликна. Имаме чувствителност към едни и такива по-готини неща. Това, които ни радват. Хубав пример, но аз съм окей да говорим за терапия, нали? Шегувам се. Идеята ми беше, че всъщност некреативността идва с... Не себепознанието идва с креативността. Чакай, да не то точно бъркам. Така. Себепознанието дава възможност за креативност. Защото то е свобода. То е свобода. Еми да, това да си автентичен, да си свързан със себе си е условието ти да можеш да си вдъхновен. Когато си вдъхновен, то е защото ти е кеф да си в самия себе си и можеш да се порадваш и на нещо друго и да го изразиш. Да. Това е много интересна тема. Аз не случайно съм го кръстил и подкаста така, нали? Креативен живот. Тя много ме вълнува по някакъв начин тази тема и аз я изследвам. Ще навлизаме директно там. Има едно такова твърдение, че вдъхновението е много надценено нещо. То идва и си отива. Нали? Но ако искаме да създадем нещо, не може да разчитаме само на вдъхновението. Тогава може би ни трябва мотивацията, която ще ни държи да работим дългосрочно. Това не е моя мисъл. Перифразирам един много известен креативен контент креатор, Кейси Найстат, който много харесвам. Какво мислиш ти на това? Съгласна съм. Креативността и вдъхновението са един кратък режим, в който живеем. Не може това да е постоянния ни мод. Да. Така е. След това в тази мотивация, за да я има, е нужно да има смисъл. Тоест ние да сме намерили смисъла. Да. Което много естествено се явява. Когато имаме смисъл, това е антидота на стреса. Много често бърнаут, подобни състояния, преживяваме тогава, когато сме лишени от смисъл. Блъскат ни задачи, ние нужно е да ги свършим, обаче
какво става? В един момент прегаряме, точно защото не сме задвижени отвътре от тази мотивация за смисъл. Да. И след това, като и тя мотивацията свършва. Той, и това не е безкрайен резервуар. Да, със сигурност. Значи свършва ни вдъхновението, свършва ни креативността, мотивацията и тя заминава. Идва дисциплината. Точно, да. И навика. Супер го каза. Да. Дисциплина и навика. Дисциплината и навика. И понеже мозъка ни устроен така, че да се пощади от всяка една излишна дейност, която е разход на енергия. Тоест, ако ние се пренатоварим, има вероятност много съпротиви да се включат в нас и дисциплината да стане на пух и прах. Да. Затова е нужно, нали, хората много често питат какъв е рецептата за баланса, каква е. Как да балансирам между да. Много неща, работа, личен живот или стрес, напрежение в работата. Няма рецепта, има усещане. Мислиш ли? Индивидуално. Убедена съм. Това с рецептите е арогантно и цинично. Ако ти дам 5 лесни стъпки за щастлив живот, за мен това е арогантно, наистина. Защото е свързано с твоя щастлив живот. Не е свързано генерално с някакво състояние. Да, има насоки. Естествено, има насоки. Има неща, които ще помогнат, но е много индивидуално. И затова, когато сме в дисциплината и в... То е най-тегавия период на скучната работа, нали? Защото да. Всеки процес, каквото и да правиш, и да си поп-звезда, вдъхновението е един малък процент от цялата работа, а колко репетиции има, колко труд има за всичкото това нещо. Е, това е тая дисциплина. И на по-малко да си разпределяме нещата, като на по-малко нямам предвид да работим 2 часа на ден, но имам предвид, усетим ли лимита си, стоп. Да. Пак това усещане на лимита може би е свързано с това да разбираме и познаваме себе си. Mm-hmm. Откъде сме се вдъхновили. Добре, дай да скочим малко там с това разбиране на себе си и да се вдъхновим, за да сме автентични. Mm-hmm. Аз, понеже правя този подкаст, търся нещо да дам някакъв хляб тук, някакъв смисъл, някаква практика да дам. Правя този подкаст, получавам фидбек, опитвам се да променя някои неща към по-добре, но виждам, че някои, ако ги променя, аз не съм себе си. Mm-hmm. Няма да ги променя. Нали? Друго е и причината защо го правя. Това също може да е дали аз съм такъв човек или не съм. Кажи ти, как виждаш, как гледаш на това нещо? Не знам дали успях добре да изразя някаква mm-hmm. теза или нещо, което да стъпиш. За мен точно това е важното, да можеш да си останеш в твоя смисъл. Да. Защото това, което казваш, е много ценно. Излезеш ли от него, за да обслужиш очакването на другия? Да. Има един вътрешен конфликт вече. Компромиса може да е твърде голям и за какво? За по-добри резултати ли? Да. Например. По-добри резултати. Удовлетворяване на аудитория. Хармонично съществуване. Съжителстване, пример. Спонсорите да си удовлетвориш, примерно. Де да знам? Сложна системна такава ситуация даваш, в която да, имаш да се съобразиш с някои неща. Ами ако спонсорите са ти двигателите... Имаш да направиш някои компромиси, но доколко? Да. Е, това е въпроса. И е много тънка там границата, доколко запазваш себе си, доколко я прескачаш тази граница, защото ти прескочиш ли я и да ти е по-голяма аудиторията, ти ще бърнаутнеш след половин година и ще го спреш това. Да. И какво? Да. Опитах се да дам някакви мотиви, които да звучат legit, а не са на дневен ред. При мен щастие. Предният епизод е с спонсорите на този подкаст. Те са 4 супер готини пичове. Това беше най-уникалното нещо. Просто за мен и се чувствах супер автентичен с тях. Другото е, аз лично вече за себе си мога да кажа, че имам такива неща, които може би съм имал чувства до някъде нужда от някаква външна валидация. И трудно съм понасял някоя критика. Да. За щастие се оказа, че може би един от начините да го преодолея е като продължавам да го правя и то в един момент да спре да ме дистърба, да,
просто сам да решиш, че това няма да ми влияе, то спира да ти влияе и децата. Mm-hmm. Не е толкова лесно. Не. Да. Имаш ли някакви съвети за това? 5 най-добри съвета, как да ни влияе хорското мнение? Как да не ни влияе? Ами, първо трябва да започнем за да не ни влияе хорското мнение. Не знам, но чакай, ти ме вкара в този замисъл за колко сме зависими всъщност от някои неща. Ако щеш, да. Финансово сме много зависими. Да, да, да. И тогава трябва да направим границата наистина, кое е за пари и кое е за удоволствие. Това за пари имаме да го свършиме в това време, с тези условия и го правим, да речем. Другото обаче е за удоволствие и е в това и това и това. Тоест, да. Тук голяма трудност излиза наистина. И пак формулата за мен е, ако искаш да е нещо, което да ти даде в крайна сметка удовлетворение, да останеш повече в твоя смисъл, отколкото в изискванията. Да. Добре, ето аз приемам този подкаст, не го правя за пари. Факт е, че имам спонсори, но те са решили абсолютно да подкрепят подкаста, защото го харесват. Няма никаква друга причина. Нали? Нито съобразявам, нито нищо. Mm-hmm. И то аз не правя пари от това, а по-скоро се избивам разходи някакви за сега. Но част от той е много свързан бизнеса с нещата, които правя с контента, че работата ми е така си я направих аз, mm-hmm. че да ме кефи да прави контент. Но там вече е свързано с пари, нали? Клиента има изисквания, има условия и така нататък. Там вече обаче, поне аз лично се научих, че там няма нищо лично. Той човека mm-hmm. може да иска 200 ревизии. Може да не му харесват идеите ти. Mm-hmm. Но това няма никакво значение за мен. Наистина. Mm-hmm. Той може пък също да има по-добра идея. Той спознава бизнеса по-добре. Важното е на него да му хареса. Разбира mm-hmm. се, без да абюзваме това, че ще правим 100 корекции и така нататък. Не, те се плащат вече след втората, например. Mm-hmm. Тъй, че тук съм намерил някакъв баланс за това, то май по-скоро не задава въпрос, но си споделих. Ето по-скоро това, което казваш, ако го чувам правилно, нали, ако разбирам точно нещата, е, че в случая приоритет ти е човека да е удовлетворен. Не да. Толкова темата да ти е тази и начина да е да. Такъв. За подкаста, да. Да. Най-важното е не е егоистично на мен да ми е приятно, но госта да се чувства добре, аз да получа стойност, да ми е приятно да си говорим и който слуша, ако му хареса и на него, супер. И виждам, че когато апроуча ми е такъв, тест накрая резултатите стават много по-добри. Отколкото ако се старая да си направя 100 булета много конкретно, много да удовлетворя всеки, няма никакъв шанс да дам. Затова и те питах, нали, какви са твоите виждания и мисления по това, как да не ни влияе толкова мнението на другите. Мнението винаги ще ни влияе, защото сме свързани с другите. Mm. Но въпросът е сега, тук пак влизаме малко, тегаво. Не мога терапевтично да не ти го обясня. Давай терапевтично. Но когато вътрешната структура на идеята за аз така. Е заздравена, подсилена, да. Зряла, може да вземе тази обратна връзка или мнение с, как да кажа, рационална преценка. Е, тук рациото е валидно и важно и ефективно. Тоест рационално. Я да видя сега. Аз какво мога да си взема от това? Първо. Второ, постижимо ли е ми? И от мен очакват много неща, но аз не мога да ги постигна. Не мога да се разпъна до там и да се стречна все още. Нямам ресурса вътрешен. Така че приемам, че това не мога да го постигна за себе си на този етап. И другото е, нали, този вътрешен аз, тази вътрешна ценност да ни позволява точно през рациото да консумираме тази обратна връзка. Ако вътрешният аз е малко незрял или не толкова стабилен и силен, здрав аз, тогава емоционално реагираме. Да. Е, това ни е проблема. Окей. Че ни натиска копченцето точно. И чуваме аз не ставам. Точно така. Точно така. Това е. Права си. Видя ли се, стигнахме? Да, разбрах. Да, аз малко не се справих добре с обяснението, но ето сега стигнахме. Как да не се справи? Ти го подаде цялото и точно това е, че понякога емоцията има, нали, има смисъл да ни води. Друг път обаче, когато ни води, трябва да се види, че всъщност тя е знак, че има вътре нещо, което, абе, не ни достига вътрешната подкрепа. Сами на себе си какво си даваме? Каква оценка? Ами тя е несигурна, щом външното толкова ни е важно. Да. Знаеш ли, много странно.
Не много странно, но аз съм скептичен към всякакви неща. И въпреки това понякога вярвам в вселени и вибрации и щуроти, защото днес се събудих с тази мисъл. С коя? И даже имам стори в Инстаграм, може да докажа, че е истина, защото се окачих, аз поделям понякога твърде много мислите си, но при комуникацията с хора и най-вече приемането на съвети. Хората дават съвети на база на тяхното възприятие, гледна точка и най-вече случки, истории и травми, през които са преживели. И ти казват на теб, не, сакън, братле, нали, те много често са загрижени наистина. И са ти приятели, близки или колеги или whatever. И вярват, че това е. И са загрижени за теб. Но това не значи, че ти дават най-доброто. И твоята работа е ти да отсееш. Но единственият начин да го отсееш е, както ти каза, ти да си свързан с себе си. Какво значи за теб да си свързан с себе си и освен, нали, арт-терапията, Как да се свързваме по-добре с себе си? Това е нещо, интересна тема за мен. Аз съм направил над 150 клипчета за YouTube, много контент. Виждам, че понякога това ми помага наистина да разбера себе си и да изразя себе си. Да, какво значи за теб да се свързна с себе си и как може да го постигнем? Правя малка пауза, за да ви кажа отново, че този подкаст е подкрепен от MarketStar България. MarketStar са компания, световен лидер в сферата с продажби за технологични компании. Те подкрепят този подкаст, за да споделят тяхното послание, че разширяват офиса си и в момента имат нужда от качествени хора, които искат да се развият в сферата с продажби и хора, които искат да влезнат в технологичния свят, без да са технологични хора. Това е невероятна възможност и много рядко се отварят такива възможности интересни. Вижте отворените позиции, кандидат свете, ако ви е интересно. Може да работите с световно известни компании, с много готин екип, супер готин офис центъра на София и Домол Парадайз. За мен това си е широк център. И има и хибриден модел на работа, разбира се, и така нататък. Благодаря ви. Това беше нашето прекъсване. Продължаваме да слушаме този епизод от подкаста. Приятно слушане. Много хубав въпрос, защото и аз мисля, че това е много важно. Каквото и да правим, да си засилим тази сила в нас. Да. А тази връзка за мен започва първо с това да се върнем малко в тялото си. Окей. Защото това, което ми прави впечатление и в обученията, през които минавам, и личния опит с терапия, който като терапевт имаме много дълги часове с терапия, да. Слава Богу. През това да усетиш повече тялото си, развиваме един усет за, освен за сила, за контрол. Нещо, което в живота много ни липсва. Да. Не може всичко да е под наше влияние. Не колегата, ситуацията, бизнеса, изпускаме ги, те не зависят само от нас. Така е. Но когато тялото, малко му зададем една такава програма, аз съм тук за тебе и ще те чуя, защото тялото ни помни. Там са всички емоционални наши преживявания на ниво клетки, ако щеш, закодирани. И през тялото можем да стигнем до много аспекти на емоционалните си части. Например, давам ти един много елементарен пример. В един опит, който и на други места съм го разказвала, но беше много силен за мен, в един опит, в който ни поставиха да сме в контакт с тялото си за 15-20 минути, но да го изучаваш това тяло буквално от главата си през всяка една частица на тялото. С докосване. Знаеш ли какъв дискомфорт изпитвах? Сериозно? От моето тяло, от това тяло, което аз не мислех, че имам проблем с него. Да. И самия факт, че самия ти усещаш всяка една частица по един много особен начин. Някъде имаш съпротиви дори да останеш в контакт. В един момент вече, нали, когато това нещо го тренираме, много емоционално се случват нещата. Опита ни става през емоционално преживяване и влизаме във връзка със себе си. Ние го отделяме това тяло от ежедневието си много пъти. Колко от нас се грижат за него
И го опознават. Ма то дори да се грижим, то малко зависи какво значи точно, защото не винаги фитнеса е абсолютно най-добрата грижа. Или може би е само едно от нещата. Това не значи, че сме свързани добре с него. Може би, може би, не знам. Но пак е по-добре, дори там по някакъв начин да усещаме силата си, да по някакъв начин, нали, да правим нещо във физически аспект за нас, отколкото просто изобщо да го игнорираме. Да. Ако щеш дори в сексуален аспект, много така терапевти работят точно с това опознаване, с много проблеми, свързани с сексуалността. Да. Редица проблеми, психически, емоционални, тръгват от там, че ние нямаме, как да кажа, търпимостта, да не говорим за удоволствието от това да приемеш тялото си. Колко от нас, докато си взимат душ, се гледат с удоволствие, да речем. Да. Ма каквото и да ти е тялото, не е нужно да е перфектно, за да го има това удоволствие. Да, освен, нали, ако не си пълен нарцис, може би не знам. Да, да, но има една друга граница. Аз мисля, че много малко от нас са нарциси. По-скоро много от нас се самобичуват. Виж сега, като видиш този образ в огледалото и си казваш, гледай сега това колко е зле, колко ми е отпуснат корема. Да. Гледай сега, не съм си стегнал, нали, задника, да речем, колкото ми се иска. Да, това е много наболява тема, да. А защо не погледнеш това тяло в една цялост по-друга? Тоест ние не се грижим първо за себе си като любов, като обгрижване. Сега това звучи, знам, малко клиширано, да, но когато го преживяваме и когато си останем вкъщи с едно огледало и имаме за задача една седмица да се гледаме половин час, просто да го приемаш това тяло. Нали ти как започваш да обичаш един човек? Да, чакай, секунда. Първо, днес на секунда. Рестартирам. Да. Смелихме фокуса ли? Не. Секунда да... Първо спря камерата, я пуснах, но само за да разбера какво имаш предвид. Половин час на ден е задачата да... Това е истинско упражнение, или? Би могло да бъде, просто да. Просто даваш пример. Помислиш, че някакво упражнение. Да, има такива упражнения, да речем, двойка, която има затруднения в... Нали, да. Интимността си. Да, това може да е едно от упражненията. Този, който има затруднения в този аспект, да започне да се среща повече с тялото си, защото срещите, времето прекарано с това тяло, са стъпката към това да го опознаеш и да го приемеш. Затова те питах, как започваш да обичаш един човек? Да, как окей, ти ме питаш. Не знам, не мога да... Като го опознаеш. А, да, така, да. Нали, малко трябва да има близост. Да. Така. Да, почва да те дразни в един момент с тази близост, но не можеш да обичаш непознат, това искам да кажа. И не можеш ти да не познаваш в детайл ми, огледай тази част от себе си, огледай онази част от себе си. Не с нарцистичната идея. Разбирам, да. А с това не... да го почувстваш. Да. Не можеш да обичаш непознат, е много добър цитат. Можеш да го постнеш това. Но, в смисъл, за опенинг на пост е супер. Да, аз малко съм... изкривен. Окей. Добре. Тоест, почнахме от опознаване, от връзката с себе си през тялото. Тоест, неща от типа на да докосваш различни части от тялото си, да го оглеждаш повече. Но без нарцистично да бъде. Без нарцистично и без в този другия контекст, който, нали, отиваме в една друга част, която сами трябва много да се радваме на себе си. Да. Къде е някаква граница трябва да има? Някакъв баланс? Ами пак, съзнателно, да. Съзнателно да го направим. Може докато правиш йога, просто да си осъзнат за всяка част на тялото си, докато... Това е много трудно. Ами трудно е. Да, защото, например, за да си добър танцор, ти трябва да си супер адекватен, къде се намира тялото ти в пространството ти в момента и как твоето съзнание движи това тяло в пространството и ти какви способности имаш реалистично за неговото движение, че да имаш добра представа как всъщност изглеждаш докато се движиш, а не как само си мислиш, че изглеждаш. И другото е да не гледаш постоянно земята докато го правиш, а да можеш да гледаш напред, настрани, защото това е част. Мисълта ми е да дам примера с танца. Мисля, че това е едно от най-висшите моменти на ти да си познаваш тялото и да си свързан с него и през музиката. Точно така. Та искаш да кажеш, че за да опознаем себе си, може да минем през тялото. И в това, което ти казваш,
да. Също е много важно. Точно така. Когато сме в контакт с това тяло повече, това, което го каза за танца, е супер, защото когато погледа не е в земята, а погледа е вече, да, имам възможност да се свържа с другите, точно, това е защото имам доверие в тялото си, в точно себе си. Точно. Познавам го. Тоест, аз ако го познавам това тяло, знам колко може. Да. М. Но това изисква и работа, и усилия пак, нали, да, не е само вдъхновение. Точно така. Но и увереност. Добре, чакай сега. Как това тяло ще ни накара да познаваме себе си и нуждите си повече? Е, това малко не успях да разбера аз. Как връзката с тялото? Или това е само едно от нещата? Едно голямо нещо от нещата е. Ние, да, само това да го свършим, сме много крачки напред. Така ли? Mm-hmm. Защо? Защото идва едно усещане за контрол, който ти казах. А, има така, едно, да, усещане за доверие в себе си. Да. Така е. И това не е малко. Ние търсим, да, постоянно едни много големи стратегии, много тежки пътища, много задачки да тикнем, за да постигнем това, това, това. Ма ние само това, ако го свършим, много ефектът ще бъде огромен върху цялото ни усещане за какво, от какво имам нужда. С потребността да се свържеш. Това е малко като да можем, когато сме, да речем, в някаква ситуация на all-inclusive маса, да знаем точно какво ни се хапва. Не да направим тоя микс от миш-маш. Това е добър. А да знаем, искам да ям ето такава салата с ето такова сирене, искам обаче и нещо киселко, искам плодчета сушени. И когато аз го знам това нещо, да, то ми е хубаво. И имам, как да кажа, имам връзка с това, че защото го искам, ще се удовлетворя, когато го взема вероятно. Защото иначе в инерцията сме, разбираш ли? Разбирам. Въпреки че в този пример, макар че знам, че не е релевантно, но ще го кажа, да, ти трябва да се опитал и тия неща за ядене, mm-hmm, че да знаеш кое ти харесва. Да, да, факт. А пък идва и момента с лакомията тук или с че искаш от всичко, което има. Е, този момент ни бъгва. Този момент ни бъгва. Лакомията. Много, да, хубаво каза. Да. И това е в телесната терапия е познато като властова невроза. Mm. Или момента, в който вече искаме да бъдем някой, не за да си задоволим нуждата, потребността, а защото все едно само това ще ни определи. И е малко на всяка цена един свръх успех, една свръх амбиция, която лакомия всъщност ни разказва играта и ни зачерква всички други успехи надолу, защото вече няма насищане това. То няма край. Няма край. Няма, да, край. Няма край. И много хубаво го хвана. Добре. Лакомия е. Но как познанието на тялото ни, примерно, ще ни помогне да не сме лакоми? Добре, ще ти дам друг пример. Как познанието? Човека, представи си, той е много по-просто нещо, отколкото, нали, ние така го разглеждаме като нещо супер невероятно. Еми, би могло да се каже. Най-важното е, че, да речем, имаме някакви нужди. Да. И когато ние сме си задоволили тези нужди, най-вече емоционални нужди. Добре. Или потребности някакви, сензорни, от привързаност, от принадлежност, нали, много базови неща. Когато сме ги задоволили, нямаме тази лакомия и апетит да търсим всичко друго навън. Дали е одобрение, дали е постижение. И когато ние направим тази връзка и за, как да ти кажа, да заемем малко от времето си със самите нас, да ни е по-добре, когато сме сами и можем да си правим нещо вкъщи, дали ще се разтягам, дали ще си рисувам, дали просто ще поседя с емоцията, с която съм в момента. Мо ми е гадно, може да е нещо друго. Но когато имам този комфорт със себе си и аз мога да си откликвам повече на емоционалните нужди, нямам такава потребност да го търся отвън в такава степен. Да. Това е много хубав отговор. Затова ни помага връзката с тялото, защото то ни храни. Дава ни усещане за, абе, преживявам нещо. Ние търсим преживявания. И ги нямаме със себе си. Защо? Защото ние не сме в себе си. Защото не сме в тялото си. А къде сме? Ми в другите, в спонсорите, в публиката. Е, са,
в това, знаеш ли, не много бях щастлива от себе си, затова, че много се притеснявам всеки път, като съм на такъв запис. Да. И този път си казвам, добре, сега какво? Подготовка, какво да се подготвяш, нали? Да. Имам някакви идеи, какво ще говорим, ама то няма нищо общо с това, което става, както абсолютно, виждаш. Абсолютно, да. И си казах, добре, сега нищо няма да правя, ще си направя едни упражнения, които отскоро си правя физически, много са елементарни, 10 минутки може да са, но това, че си дадох това спокойствие, че това ми е важното всъщност. Нали, аз не мога да управлявам тук дали ще се паникьосам, какво ще стане, но мога да си дам подкрепата, виж какво, Ивета, искаш ли да ти е хубаво днеска, дай да видим какво да направим. Така. Ето, бомбонки си взимаш, да, благодаря, тренираш другото, си, да. Малко се обръщаш към това да можеш ти креативно да си направиш твоя ден по-грижовен за самия теб. От тук насетне каквото и да става, го приемаш по-леко. Оттам идва грижата към нас. Добре де, къде идва баланса то е много въпрос, има ли тоя, с грижата към себе си, където е, че погрижа за себе си от типа на, има много добър пример между другото, ако искаш да сипеш на някой от твоята купа, тя, твоята купа трябва да има нещо вътре в нея, иначе не можеш да му дадеш. Нали? Или това с самолетите и кислородната маска. Да. Но къде идва момента, в който е балансирано и здравословно това и се превръща вече в егоизъм и скъперничество и там нататък тия лошите неща? Какви сигнали може да намерим? Аз вярвам, че природата си е свършила работата и ако... Ето, аз съм си дала, да речем, едни 15-20 минути упражнения, дала съм си нещо. След това обаче имам повече ресурс за това да обърна внимание на децата. Да. Вкъщи на партньора си. Да. Тоест, не го виждам като ощетяващо за другите, а по-скоро като възможност един пълноценен човек, както ти казваш, с пълна купичка, абе да има по-добри взаимодействия с останалия свят. Защото в противен случай... Когато... Еми хубаво, някой може да има повече нужда за себе си. Може да имаш нужда 4 часа да си отделиш за теб си. Така де, и другия да се чувства зле от това. Да. Хубаво. Но ти ако направиш компромис, какви са вариантите? Ако направиш компромис с тези 4 часа, след това ще очакваш той в замяна да те удовлетвори. Ама той не може. Или няма, и той няма да има ресурса. И оттам тръгват едни много токсични неща. Добре. Тоест не е добре, но не разбирам, да. И чакаме другия да ни го даде, защото ние сме се жертвали, ние не сме си отговорили на нуждата. Ето, ние сме сложили другия пред нас. Но всъщност това не е грижа и това не е... Това не помага на никого, искам да кажа. Да. Аз скоро някъде слушах и четох за това с компромисите. Ако е осъзнат компромис, доброволен, който ти го правиш с... да знам, свързаност с себе си, ясно ти е, че това ще направиш сега, но ще се случи друго. Усещането ти е едно, но ако е такъв, дето ще кътна само и само да стане тук, да има мир или само да се случи нещо, то се натрупва и става точно лошо. Точно така. Да. Да. Обаче, какво значи тук? Как да не го правим това? В смисъл, ясна комуникация, може би. Точно това щях да кажа. Когато си провериш реалността с другия, абе дай да чекнем за тебе това как е. Да. Така, виждаш на мен това, ми е важно. Следиш малко, нали, взаимодействието в развитие, какво се случва, как му влияе това на другия. Да. Е, компромиси ще има, да, няма всеки ден да си стоя в моите си неща. Ще има пропуски за сметка на другия, да. Факт. Но важното е, нали, 80-20 малко стратегията. В 80% от времето аз да мога да съм зад себе си. 80-20 работи ли тук? Мисля, че да. Нали, директно питам, защото аз го прилагам навсякъде, дори и за хранене и тяло пак работи. И за мен е много работещо, защото другото е малко крайно. Само така или само така. Трябва да има някакъв компромис и малко да миксираме нещата. Да. Да. Може би понякога ще е 20-80, ама нали, за сметка на други моменти. Понякога да.
Но пак е важно да е осъзнато всичко и да точно така. Е разбрано да. Между двете или колкото страни участват в именно. Това нещо. А не чистя терасата всяка неделя, защото майка ми така правеше така. И е нужно аз да... Еми не, не я чисти. От една година не съм чистила тази едната тераса. Браво. Искам да ти кажа, че оцеляхме. Всички са добре вкъщи, да. Нали? Да, оцеляхме. Това е страхотен пример. Това е много често, май, да. При много двойки, много, и не само жени, и мъже също. Mm-hmm. Ама да, чак сега, искаш да кажеш, че това не се наслагва, това... Окей. Виждаме модели в семейството, повтаряме ги, те не са здравословни модели. Понякога, някой, да. Някои са здравословни. Да. Ма това си е... То е неизбежно. Да, да, неизбежно е, но... Търпи промяна, защото когато видиш, че аз го правя, когато го осъзнаваш, защо го правиш? Заради това, че така се прави или защото на мен ми е хубаво? Аз обичам да ми е чисто, наистина обичам. Ма тази тераса не я виждам много често, тя е склад, така, така, така. Примерно ти казвам. Примерно, да. И ако го изчистя, то е защото аз искам и тогава няма напрежение, няма да се ядосвам, че съм си загубила времето. Решавам и го правя. Но... Проверяваме тези модели, да, дали са ни актуални все още, служат ли ни, помагат ли ни, пречат ли ни. Да. Как го правим? През опита и през грешките. А и опит, грешки и терапия. Да, ами сещам се, знаеш ли, да, за един много генерален пример, така като каза как го правим. Например, за един от най-така трудните ми периоди, когато се роди първия ми син. Да. Точно защото съм в семейство, израснала съм в семейство, в което майката изцяло поема грижата за детето, да. Бащата е освободен от тази роля до голяма степен и да. Аз това осъзнато не съм го приела за моята връзка. Тоест там е имало равенство, имало е така. До голяма степен, нали, едно равно партньорство, което е по-различно от това, което съм преживяла в семейни, в рожденото си семейство. Да. Но когато се роди малкия, той спеше, да речем, 5 часа за 24 часа. Абсурд. Тежко. Ад. Идеята ми е, че ми трябваха, може би, 2 години, да. За да се усетя, че аз имам да поискам помощ. Да. Защото в моето поведение, когато тази помощ ми е предлагана, аз съм изпитвала дискомфорт и не съм я приемала. Да. Не, че човека е... нали, се е спасил от ситуацията и е избягал някъде, нали, в партньорството. Но ето ми го подсъзнателния механизъм. Не, аз, това е моя роля, не пипай, това е моя територия. Да. И идва конфликта. Да, ама не ми е добре. Конфликта с теб самата, вътрешния. Точно да. Така. Хем аз искам да се справям, хем той не посилен. И той избива някъде. Е, изби. В всякакви неща. Изби, да. И слава Богу, ето как казваш, как се учиме. Еми дойде една криза за нас, да. Която криза точно ни помогна да си дадем, да си пренапишем, извинявай за микрофона, пак да си пренапишем правилата. Да. И аз да мога да си разреша в някои аспекти да пусна контрола. И е така, през опита и през това. Абе, индекса, лампичката, сигнала е, не ми е добре. Да. Това е. Първо, благодаря за това споделяне, както се казва, което направи. А това е силно, защото е много, винаги хората релейтват, свързват се. Ми да, защото истинско. Лампичката е много важна, да я видим, че свети е много важно. И другото е пак интересна тема. Аз не очаквам, между другото, на всичките ми тъпи въпроси да имаш брилянтен отговор, но ти очевидно имаш. Но не може постоянно да ни е добре, не може да сме щастливи постоянно, нали така? Преди един век само хората са страдали, за да може да отидат в рая. Сега вече е рая на земята. Как да разграничим тази работа от има лампичка дискомфорт, не ми е добре и абе аз тук малко съм разглезен, търся постоянно да съм щастлив, което не е нещото, което реално може да изпиташ в тази земя. Нали, постоянно удоволствие, ежедневно щастие, ендорфини, постоянно. Mm-hmm. Ох, много хубава тема. Подхващаш нещо, което е много важно. Да. Наистина. Да. Защото сега се замислям как наистина ето една от причините може би да има толкова раздели в двойките е точно това, че не могат хората да понесат да останат в нея добре. Да. Mm-hmm. Ето не е добре и да оставаш дълго време в нея добре, ама точно това е къде зависи, е баланс. Зависи, да. Зависи дали ето тук пак е нагласата на двамата, да речем, ако е за двойка.
Да. Искат ли? Да, трудно е, но искат ли да положат усилия за нещо и да го издържат, нали, да го удържиме този период, да го преминеме. Абсолютно. Защото дискомфорта наистина не се понася от много хора. Така е. И всъщност то го има, но се замазва. Да. С преживявания. Например? Например, имам конфликт с колегите, примерно. Примерно, да. И аз, понеже няма този вътрешен механизъм, да речем, да се изрази този конфликт, да се заяви, да се сложи на масата, да се справи и реши човек с него. И започва, нали, по някакъв начин да бяга от тази емоция на трудността, на отхвърлянето, на несправянето, с много други преживявания. Човекът ще отиде на кино, така, да. Така. И хубаво, да, той за момента вентилира. Да, да. Но всъщност се замислям, че да, това ни е един от, може би, проблемите с мащаб на пандемия емоционално. Да. В днешно време. Да. Краткосрочни решения, бърз допамин. Да, точно така. Да. Или бягство от връзката, джоб хопър. Това не е лесно. Ще сменям работата, докато, нали, защото винаги екипа е виновен или компанията. Да. Но никога този човек, който наистина не може да остане в трудността, в смислената обратна връзка, от какво му дава ситуацията? Бе, нещо, щом 5 пъти ми се случва, не е ситуация, обратна връзка е. Нещо имам да променя. Окей. Това е интересно. Mm-hmm. Тоест, сменяш 5 пъти компаниите и все сходни ситуации. Mm-hmm. Все с някой колега си в конфликт. Mm-hmm. Все има един, дето първо ти е приятел, а после не ти е. Mm-hmm. Примерно. Все не ме оценяват. А, да, не си оценен. Окей, дай да видим това. Можеш ли да дадеш пример с това? Не си оценен в работа. Все това може да идва от това, че в семейството не си оценен. Например, или... Възможно е. Или ти самия не оценяваш себе си достатъчно. Възможно е, но... Отговор. Вероятно, най-честия ход на тези хора е, че не дават гласност на нуждата. Например. Да. Не отива при менеджера да комуникира тая нужда. Човече, имам нужда от нова позиция. Да. Ами стои, чака. Чака да го забележа. Да, да го оценят. Ама на другите им е добре. Те как да знаят, нали? Казват бебето, докато не заплаче, майката не се сеща, че е гладно. Да. Да. Казвайте си, бе, хора. Плачете. Искам това във връзката. Кажете си, искам онова. Във връзката, в работата. Точно така. Това помага. Е, това ни е трудността. Но не си казваме. Защо не си казват хората? Различни причини. Различни са причините. Ние не сме... Как да кажа? Тук сме научени много чисто културално да си търпиме. А, да. И в един момент обаче агресивно да разрешиме въпроса. Нали, и излиза, ти никога не ме водиш на кино. Мислиш ли, че това е, защото чисто културално имаш предвид балканско, такова българско или... Да, абсолютно. Народопсихология, защото си мисля, че бита на българина много го спасява. Имаме си начини за справяне. То не, че е лошо това. Имаме си начини, нали, да си говорим за Big Brother, да си говорим, дай сега една салатка, ще си направиме. Обаче, когато има напрежение, няма да го кажеме, абе, нещо си се отдалечил от мене. Да. Липсваш ми, а през позицията на сърденето малко няма му изпъра дрехите. Окей. Okay. После нещо друго няма да направя. И накрая ще му кажа, ти никога или винаги като майка ти. Да. Като майка ти. Не сме свикнали. Да. Виж, ето това е много важно. Не сме свикнали да отговаряме точно на тези наши нужди в един начален етап. Лампичките да ги виждаме в началото. И после идва бомбата, защото няма как. Как да ги виждаме в началото? И как... Ти представяш си някой мъж в България, има дено, да каже... разбира се, този подкаст съвсем не е за масата мъже в България. 100% съм убеден. Защо? Креативен живот. Ти виждала ли си кои са най-масовите неща, които се слушат, нали, в България като контент? Не съм запозната. Не искам да говоря лошо за никой, но мога да ги назова. Защото и та средната TikTok народопсихология на батки, чалга и пиене и такова, нали, някой да каже, ти си се отдалечила от мен. Mm-hmm. Или...
О, да. Затова имам предвид. Сега може да звучи малко снобарско. Въпреки, че знаеш какво ще ти кажа. Всъщност, напоследък наблюдавам нещо много интересно, което малко ми дава радост в сърцето. Че всъщност да. Тези хора, нали, дето ги описваш, не е хубаво да категоризираме, но със да. Сигурност. Има, ти не да аз. Има, да, понякога такъв тип, да кажем, да. Добре. Но всъщност в тези хора понякога има много първичност. Да. И това много помага. Защото да. Ние в... Виж са. Много интересно. Да. Много интересно. И всъщност се замислям, да, защото сещам се за една групичка в един от фитнесите, в които бях, които така, нали, ми някой биха казали, абе, малко простовата работа. Да. Обаче искам да ти кажа, че в тая група аз не ги гледах така като простовата работа, а да. Нали, професионално академи... си наблюдавах да, нещата. Да. И си казвам, Боже, ами те имат много по-малко бариери. Точно. Да си казват нещата директно. А ние да. Го премисляме. Как ще звучи? Как ще го чуе човека от среща? Да, така е. И... То да ти кажа честно, аз тая първичност също доста я имам. Да не се правя тук много културен. Всъщност и много съм общувал съм с всякакви типове хора. Сега наистина не е добре да категоризирам. Не ми прави евала на професионален водещ. Въобще провал сме с това водещ, нещо. Да, ама да. Тук на топ професионален водещ. Ще получа хейт, но но тъй като я имам и всъщност съм се осъзнах последните години, че го правя това понякога да нямам филтър в някои ситуации. И се сложих малко. Не е зле като разумен mm-hmm. човек и индивид, пораснал да. Мъж да го правиш това нещо. Супер е, даже и помага да. В живота. Но се радвам, че го казваш, защото понякога наистина пък е една автентичност, която mm-hmm. ти си себе си на моменти. Да. Но какво значи пък да си себе си? Ето, това е много силен... Но много така спонтанно ми идва да ти е добре. Да ти е добре. Абе, имаш ли дискомфорт? Так, нещо не е наместено. Така ти аз тръгнах с това. Окей, да ти е добре може да значи различни неща. Дай да видим какво значи да ти е добре. Mm-hmm. Според теб. Да, хубаво го казваш, защото добре е оценка. Да, като не, един не... истински психолог подхождаш. така? Хода на терапия. Много добре. Слушам въртиш подкасти от години. не, моля ти. Да ти е добре, да ти е комфортно в ситуацията. Тоест, за мен, де да знам сега, и аз не мога да ти дам толкова идеалния отговор, да. Но виждането ми е, че когато аз, нали, като влязох тук от деве и ме пита как съм, и ти казах, че идвам от една трудна ситуация. Да, то, да, беше много интересно това. Да, ето, за мен автентичността е и да, нали, да си автентичен и да можеш да си в комфорт със себе си, какво значи да ти е добре. И в тази трудна ситуация се чувствах супер зле. Да. Нали, с там едни проблеми професионални, така. Докато това нещо не го назовах. Тоест не, okay. не намерих, то даже аз не съм търсила начин, нали, много деликатно да го кажа. Аз си го казах директно, но в момента в който го казах, да, имаше последици, да, да нали, можеше по по-добър начин да се случат нещата от моя страна, но важното е, че за мен беше облекчение, облекчаващо. Да. И ми стана по-добре. Тоест, това напрежение преди това е знак, в мен това напрежение, че нещо аз не правя съответно на това, което е вътре в мене. Mm-hmm. И когато го изразих, да, има малко беля, има малко последици, но в крайна сметка затова сме живи хора и затова понякога не ни се получават нещата. Да. Това е ситуация, само извиняе, че за въпроса, но с твои клиенти ли е това? Да, да. Част от един проект, който е да. Обучителен. Защото лично за мен, например, точно това понякога е много трудно. Mm-hmm. И защото, нали, клиентът да е доволен и бла-бла-бла, и да няма конфликт, и да свършим работата, и да вземем парите, и всички да са mm-hmm. спокойни. Виждам как спестявам някои данни. Mm-hmm. Понякога е информация, не данни. данни. Да. Някои неща, които мисля. И понякога виждам, че като им ги кажа, не им харесва. Mm-hmm. Всъщност казвам най-шли на кои на тия, за които най-много ми пука. Като не само клиенти. Прав си, да. Имам примерно едни от най-старите ми клиенти, Rhapsody Travel се казват, правим директна реклама. Те са ми и приятели от години преди да са ми клиенти.
И на тях специално, дори да знам, че може да не е много яко това, което ще им кажа, им го казвам, mm-hmm. и те съответно ми оказват на мен. За това и от толкова много време работим заедно. Да, така е. Та... Това беше осъзнаването, което току-що се случи от моя страна. Mm-hmm. Да. Но ми хареса, да, това, което кажа. Автентично. Да нормализираме, бях пуснал такъв тред, да нормализираме това, да си казваш как си, като те питат как си. Да, трудна задача. Трудна задача. Да. Но, наистина, да. Може пък да има тенденции в това. Не знам. Аз се опитвам понякога. И аз се опитвам. Имах преди една стратегия, която бях възприел от някакви бизнес лидери, които са. Всеки път си казваш, но толкова е изкуствено вече това, че толкова прозира. Питат те как си ти. Супер съм, човек. По-добре не съм бил. И наистина, понякога аз се чувствам наистина добре. Наистина и си казвам, бе, много съм добре. Просто, защото оценявам, най-вече, защото оценявам живота си, възможностите пред мен, това, че работя, каквото искам. Наистина, аз в много голям процент от времето, аз съм много добре. Без да звучи, както и да звучи, не се мята как звучи. Ти си добре. Да, просто аз съм добре. За хубаво или лошо, аз съм добре. То само в България много хубаво, не е на хубаво между другото. Но аз съм добре. И виждаш как човека отсреща е такъв. Как много добре, чакай малко. Много има и другото, нали? Ако не съм добре и кажа, супер съм, екстра. Отлично. Просто усеща, че е фалшиво. Или има един пич, дето го питам как е, той, скоро не съм, давна съм, от години съм говорил с него и той всеки път е по-добре от вчера. Аз съм чакай малко, вредне. Отиди на терапия. но да. Пак монолози. Или Боро Първи има една песен, не знам дали слушаш Боро Първи, който казва, питаш, ма как съм? Не съм добре, а ти? Аз ще ти пратя песен. Добре. Добре, окей. Лирическо отклонение, което го изтърпял, изтърпял. Автентично свързани с емоциите. Ето, скачам на тази тема, която ти каза по едно време тук, че бягаме от емоциите си. Може да елаборейтнеш повече. Аз ползвам много чуждици тук, понякога, защото ми идва така, понякога, нарочно. Но и другото, което ме интересува, задам по два въпроса на хората. Добре. Свързването с емоциите, малко по-рано, по едно време говорихме. Реагираме емоционално. Загърбили сме емоциите заради интелектуалното. Въпросът е, ние сме ние сме ирационални, но ние сме хора с интелект. Не е ли много първично, ако действаме само от емоции? Сега, да. Да действаме реактивно е първично. Тоест, разбрах. Иван, когато ме издразни, аз ако го цапърдосам с това шише, си е първично. Да. Но важното е да се регистрира тази емоция. Тоест, той е гняв да мога да го подам на Иван. Защото и на Иван това му помага в един момент. Иван синът ли е? Не, например, колегата там, ето тази пръчка, която я гледам, дето Иван ти казах, че ме ядосва. И вместо да го цъфна с шишето, има, тоест емоцията има да се изрази, тя затова идва. Така. А вече как намираме начина да не е реактивен? Окей, разбрах. Ето това е вече малко еволютивен процес, с придобити такива заучени малко модели да изразиме тази асертивност, нали? Да. Много модерно. Да. Но и това е много трудно. По-скоро тук пак според мен е автентичността и това малко да можем да се разкриеме, абе не ми е добре. Малко ме объркваш така, като ми говориш или чувствам се, че няма да мога да се справя в това нещо. Тоест малко да си го изкараме през това какво ни е вътре на нас, нали? Разбираш ли? Да. Защото той е гняв може да излезе по много различни начини. Как да го изразим този гняв без да сме агресивни или да цапърдосаме Иван колегата или... Как да излезе така, че да е разбираемо за другия, той да разбере, че изпитваме дискомфорт, нали? Това е много, поред мен... Мието, както го казваш, така. Стига да можеш да си в тая емоция вече. Може би тук понякога отлагането помага. Окей, да. Защото сега има малко теории, които от една страна е много добре
ако има, нали, агресивна реакция, тя да се изрази съответно тук и сега, да не се натрупва, да не избие после към детето или към другия колега, който е по-търпелив, мили, и ще ни издържи, ние го знаем и там ще излееме помията. От една страна е хубаво да е съответно, да е тук и сега. От друга страна обаче, ако не знаем как да го подадем без да нараним другия съвсем, да, е по-добре малко да затихне емоцията и тогава да се върнем. Но проблема е, че повечето не се връщат в това. Да. И не го изразяват. Тоест, там където възниква проблема, там има да се решава. Емоцията това ни казва. Окей. От една страна да ни я потискаме, но от друга имаш... Точно така. Да не я потискаме, но да овладеем начина, по който го комуникираме с другия. Това ни прави разумни същества. Точно така. Тук идва интелекта, който ти казваш. Ето това е разликата между ония там, нали, косматко, който е бушонирал всичко наред, което го раздразни. Да. И човека, който може да каже, виж, това не е окей за мен. Искам да го обсъдиме. Дори с този тон. Да. Нали, защото може понякога наистина нещата да имат нужда от повече сила и категоричност. Да. За да отстоиш тези граници, които са ти нарушени, гнева е това. Нарушени са ми границите. А, окей, да. Това е много добро, аз не го бях чул това определение. Еми, това е. Не съм съгласен сега. Друг е проблема, че тези граници може да са в оная база данни, дето нарушени са ми границите по отношение на какви трябва са хората. Да. Малко го размиваме понякога. Но много често този гняв, за да се появи, има защо. Да. Да, то може да е и пак... бутон, травма, карта, капан. Точно така. Да. Нали, до кога ще ходя след теб да ти събирам обувките? Какви такива неща? Да, при положение да речем, че аз съм бил едно изрядно дете, което са го дисциплинирали като войник и аз съм се справила, пък ти тук си позволяваш и не можеш да преживееме това, че другия си позволява свободата. Да. И това ни натиска бутоните. Да. Дълбокичко е това, да. Да. Или другия го е чувал същото, като малък и така. Терапия, хора. Добре, аз тук малко ясно мен се чувствам като дете с въпросите, които те задам, как това да изразим гняв, но те аз знам, така го чувствам. Супер. Добре, да, това е хубаво. Това е хубаво. Не, то е полезно, защото работя с хора. Да, не трябва да потискаме, но не трябва и да сме реактивни. Не е лесно. Не. Но може би пак, ако сме свързани с себе си, ще ни е по-лесно. Да. Това е, сега ми е лайт мотива, нали, да съм по-свързан с себе си. Има един български подкаст Автентичност, между другото, знаеш ли? Не. Трябва да те поканят там 100%. Те много хубаво са окръстили. Един пич Жоро се казва, го води. Жорка, слушаш ли? добре. Да се върнем ли на това, с че не сме свързани с емоциите си, или да отим на нещо друго? Ми, каквото ти е интересно, ако има нещо, аз мисля, че така като общ план подадохме важните неща, не знам какво... За тази свързан с емоциите. Не, аз имах чувство, че ти искаш да добавиш още ми, нещо. Ми, не знам да ти кажа. Аз забравих какво говорихме вече. То мина един час. Ми да, ние сме готови. Да. Е, още някои неща за финал си е хубаво да сложим. Добре, естествено. Да. Абе, беше написала нещо... А, чакай. Креативен живот. Джордан Питърсън. Какво мисли за Джордан Питърсън? Харесвам го. Харесваш ли? Да. Аз съм чувство, че човек го харесва или тотално... И аз така. Го мрази. Да. И лошото е, че тия, които го мразят, според мен, малко някакси не виждат. Абе, както да е. Абе, остави ги. Да. Тези не са просто нашите хора. Изключая крайните феминистки. Феминисти, сигурно трябва да кажа, нали? Без женския род, но да, не разбират. Както да е. Не, че не разбират, просто с едно нарочно. И ти така. Го харесваш. Много харесвам. Чел съм му някои от книгите. Бях му тук на лекцията в България. Много записки си водих. По едно време, знаеш ли, слушах, то стана много топло. По едно време се изморих. Просто се изморих. Почна да ми се доспива от... Не от скука, а от умора да разбирам много всичко. Много наситено. Да, много беше наситено. Направо... А и той, имам чувство, че се импровизираше на
80%, но Джордан Питърсън. Да. Той имаше една лекция, в която аз като я слушах, не знаех, че това е Джордан Питърсън. И бях направил някакво видео, в което казвам, слушах някакъв човек. И съм сложил Джордан Питърсън и по-късно съм разбрал кой е. Викам, леле, колко си глупа. Нахраниха ли те? Не. Но просто е готино, като се излагаш в интернет системно. Да. Аз го правя от години и просто виждам развитие. Нали? Все повече се излагам. Да, и все по-с размах. Нали? Да. Ако се излагаш, да е с размах. Да. О, Боже. Да. Той каза нещо интересно. Че човек или е креативен, или го носи това нещо в себе си, или по-скоро не. Mm-hmm. Сега, не казвам, че 100% цитирам Джордан Питърсън. Имаше една лекция, в която нещо такова засегна. Аз обаче гледах един твой пост, който ти казваше, мисля, че в LinkedIn ти е на Featured, всеки артист. Нещо такова. Mm-hmm. Искам ти да кажеш какво мислиш по въпроса, защото аз също имам някакво мнение, доста дебатирам със себе си. Четох и новата книга на Рик Рубин и някакви други работи. Какво мислиш по-бързо? Креативността всеки, така да кажа, здрав човек я носи. А, така. Въпросът е, сега има в модела на това да учим, чисто в психологията, най-важният фактор е любопитството. Да. И когато го има това любопитство, дали е как да се свържа с мене, какви са емоциите ми, какво става, какъв е света или любопитство в фотографията. Да. Креативността може да се доразвие и да си я върнем по-скоро, защото креативността, ние се раждаме доста креативни. Да. Изключително. Има много проучвания, които, да речем, посочват, че 90% от потенциала ни креативен се използва до една-две годинки. Три. След това 50, 20 и така до едни 5-10% в един, да, зрял живот. Да. Тоест ние го губиме това умение. Да. И можем да си го върнем. Да. Развива се. Според мен се развива. Но това е в онази част от хората, които имат това любопитство, игривост със себе си, със живота и могат да понесат, как да ти кажа, не знам, могат да понесат дискомфорта от нещо. Да. Защото креативността е малко да се опълча на нещо. А, това за първо път го чувам. Еми, креативността е, тоест, няма да ползвам тези всичките рамки, аз ще измисля нещо друго, т.е. малко не съм съгласен с това. Или не, да, ми е нужно това, не ми върши работа. Да. Аз имам нужда от нещо друго и аз показвам другото. Да. Така е. Развива се. Тук има нещо много интересно, между другото. При хората, които някой го вижда това, както ти казваш, автентично свързан със себе си, и го прави. И идва другия, който иска да бъде такъв и го копира просто. И той вместо да потърси собствения си език или да направи нещо, ти до някъде, за да се учиш, трябва да имитираш. Да, точно така. Да. Но обаче въпросът е дали нещо просто, защото го усещаш така, или защото си копикет. Дали правиш нещата по твой начин, просто защото искаш да е така, или пък си просто бунтар, или просто се опитваш да направиш нещо, че да изглеждаш като артист, нали? Ако си се татуирал целия и пушиш коси, примерно, и си много депресиран, дрънкаш китарата, не значи, че си добър. Не значи въобще, че си артист. Според мен. И според 7 години, да, скръда. Копирам в момента. Но това също е интересно. Просто понеже като допълнение на това, което казах. Да, то креативността какво е? Да си намериш някакъв нов начин за нещо. Каквото и да е. Да. Или той да не е нов, поне да не е, как да кажа, от арсенала, който е най-стандартен. Дали е поведение, дали е картина, дали е перспектива за някоя фотография. Да. Тоест, това е малко да експеримент. Да. А добре, арт-терапията ти с клиенти корпоративни ли основно провеждате арт-терапия, или с
индивидуалните консултации, които провеждаш, също правите такива неща. Mm-hmm. Как работиш? Разкажи повече. Да, и с двете. Да. Все повече работя психотерапевтично по-скоро, да. Индивидуално, но и в компании, в които имат за цел да развият тази емоционална чувствителност, умения, малко да разширят там тази част. Чисто като емоционално здраве, емоционален баланс. Психична грижа. Грижа да. За емоцията на хората. Така че работя с екипи, да. Но основно работя индивидуално с клиенти. Да, в момента. Да. Това е интересно. А какво е палачинки в офиса? Можеш ли да разкажеш малко повече? Много креативно, както бих казали. Креативно. Хората, да. Ами палачинки в офиса, това е проекта ни, всъщност, чрез който корпоративно правим събитията си. Да. Защо палачинки в офиса? Ами защото, когато всъщност създадохме тази идея, аз исках да се намери начин хората да изпитат малко удоволствие в тези преживявания. Да. А как изпитваш удоволствие? Ами когато си в сигурна среда, когато да. Си разбран, да. Когато ти е уютно. Палачинките са, защото искахме да носим този уют на неделята вкъщи от това. Да. Някой да ти направи палачинки. Абе, да. Някой да се погрижи за тебе. Да. И тогава идваме ние в екипа, в който хората са бутнати там на поредното обучение. Ама не им се стои. Да. Обаче ние идваме да им свършим работа. И да се погрижим. Да. И каквато и да им е темата, нашата задача е те да си тръгнат с по-голяма връзка с самите тях. Да. Това, с което започнахме всъщност. Да. Тоест, когато човека намери решение в един, ако щеш, бизнес инструмент, но намери решение как на него може да му даде това удовлетвореност и въобще върши ли му работа. Тоест малко да намериме вътрешната мотивация за това, което правиме там с тях. Трябва ли ви изобщо? Това ли ви е темата? Ако това не ви е темата, що да не я смениме тая тема? Да. Нали, в услуга на фирмата, естествено на корпоративната цел, но и в услуга на динамиката на този екип, защото много пъти това, което там ни се подава и да го избутаме, то не върши работа. Да. И така. Много интересно. И в момента този проект работи, нали? Да, актуален. Да. Правим различни събития с всякаква форма на изкуство. Тоест, когато екипа е така отворен за преживявания, може да рисуваме, може да имаме фототренинг, да речем с гост-фотограф, който дава напътствия за основни техники. Да. И в последствие, когато правим тренинг, всъщност от една такава задачка игра да направят няколко кадри, селфита или нещо с нали, фототема, тогава пък после може да излезе динамиката на екипа и усещането на всеки в този екип през тази снимка. Да, много интересно. Да. Така. Наистина много интересно. Добре, нищо общо с този въпрос, но имаш ли впечатление над творчеството, книгите на Марк Менсън? Не. Който е тази книга The Subtle Art of Not Giving a Fuck. Не. Да, аз понеже той е написал май 2016-17 тази книга, 2016-17, че го изсвъфлих. Mm-hmm. И аз викам, ако човек наистина не му пука, значи няма да чете тази книга, на част няма да чета. Но скоро почнах и понеже ме грабна, и понеже някои неща, които каза, някакси летнах и просто хай да те питаме така. Mm-hmm. От нищото. Не съм. Не. Да, да, няма значение. Ами, добре де, беше ми наистина много, много приятно да си говорим. Искаш ли нещо да добавиш между другото за финал, което чувстваш? На мен ми беше също много приятно, леко, хубаво. А, супер, но това е най-хубав фидбек. Наистина, да, за първи път така си ми беше едно мекичко, комфортничко, въобще да. Явно. Предразполагаш Христо. Да. Благодаря. Може благодаря, би се да. Синхронизират така нещата, да, и даваш спокойствие, даваш сигурност. Okay. Като един истински терапевци. О, моля. Създаваш доверие. Супер, супер. Наистина, да. Много искрено благодаря. Ти го казвам. За мен това е невероятен комплимент. Какво много да благодаря. Ти кажа? Не знам, искам и с хората да изпитват повече свобода със себе си. Да. И да си позволяват да запишат един фотографски курс. Ами да. Да отидат на плейбек театър, да видят какво е това. Да отидат на импровизационна игра театрална. Да влязат в ролята на артисти, защото да.
те наистина са, те са авторите на това, което им се случва. И да. По-добре е да го направим през силата, през наслаждението, през кефа от това да сме себе си, отколкото да ни води за носа инерцията. Да. Ей, това беше супер финал. Даже то това е до някъде темата на този подкаст. Mm-hmm. Аз затова го създадох. Да. Той е креативен живот не защото да сме художници, отеварно, а защото да създай своята история. Mm-hmm. Е до някъде мотото тук. Скоро ще има мърч. Ако някой слуша до тук, скоро ще има мърч. Но да, създай това, което има в теб и искаш и намери го, откри го, направи го, mm-hmm. живей го. Иначе, тъй или иначе ще умрем скоро, да. Или не толкова скоро. И чувствай и си казвай. Чувствай и си казвай. Mm. Дали не се да. Казва така епизода? Чувствай и си казвай. Супер. Може би доста наблегнахме всъщност на тази тема. Mm. Ще помисля за кликбейт. Отново, много ти благодаря за всеки, който слуша. Може да те потърси в LinkedIn, на сайта. Аз ще съм сложил всичко навсякъде. Така че, скъпи слушатели, които сте останали до край, това отново е невероятно, аз всеки път го казвам, не мога да повярвам, но щом ти си останал до край, човече, сподели епизода, последвай Ивета навсякъде, където трябва да. Не е задължително, но ако да, и просто нека да споделяме качествените неща, защото това е единствения начин да стават все по-качествени за повече качествени хора. Пак категоризирах, това не е добре. Терапевтично не е добре. Благодаря ти още един веш. Искрено беше. Да, още веднъж. Скиф ли го направи? Да. Добре, става. Още веднъж благодаря много. И аз ти благодаря от сърце.